Мислиш си, че вампирите са измислица? Тогава защо археолозите откриха това в Созопол? През 2012 година в Созопол археолозите изкопават скелет на повече от 700 години. Но когато разчистват пръста около гръдния кош, онемяват. Сърцето на мъжа е било прободено с тежък желязен лемеш от рало. Защо? В Стара България хората са вярвали, че ако един човек е бил лош при живее или е починал при странни обстоятелства, той може да се превърне в упир, вампир. За да спрат мъртвеца да не се надига нощем и да пие кръвта на близките си, местните са извършвали таен ритуал преди погребението. Пробуждали са гърдите му с желязо или леска и са заковавали ковчега с пирони. Най-страшното, това не имаше единствения случай. В България са открити над 100 такива вампирски погребения. Вярваш ли, че преданията са истина или хората просто са се страхували от непознатото? Напиши в коментарите и последвай за още мрачни легенди. Ако ви е харесало видеото, моля харесайте, коментирайте и се абонирайте. Така ще ме насърчите да правя още интересни видеа. Благодаря ви.